Скандал в Руската църква в София при посещението на патриарх Кирил. Вратите на храма се оказаха затворени за една част от българските еноряши. Сред тях е известният наш философ професор Калин Янакиев. Според свидетелства на очевидци, руската охрана на храма е била предупредена да не пуска и екипа на предаването на БНТ «Вяра и общество» и персонално неговия автор, журналистът Горан Благоев. Извън храма се оказаха част от еноряшите на руското подворие, които преди 2 месеца изпратиха молба до руския патриарх да отзове представителя си у нас, игумен Филип Василцев. Те продължават да го обвиняват, че налага диктат в енорията и я дели на етнически признак. Каненестия му е наредено да не ги пуска. Камерата ни засне как под диктовката на руските охранители българските служби за сигурност затвориха вратите пред 2 от дългогодишните еноряши в Руската църква в София. Тук се извършва дискриминация на български граждани от страна на един самозабравил се руски духовник, руски чиновник. Това се превръща в тенденция. Разделението, отчуждението, недопускането на определени миряни. Кажете ми, защо не всички еноряши са в храма? Защо отец Филип? Не са всички еноряши в храма. Просто не побира всички хора. Всички еноряши са в храма. Не се притеснявайте, има място за всички. Бяха спряни на входа от задната страна на храма с изричния знак на отец Зотик, който направи така. Просто аз наистина бях останала страшно възмутена и очудена и го гледах в очите и правих така с поглед. Защо? Той подмина покрай мен, просто сякаш не ме видя. Чух разговор на един от охранителите, който току-що се състоя зад църквата, който говореше по мобилния си телефон на руски език и каза: "Все прошло хорошо. Это благодарение Шеренкови и батюшка Филипа, Горан Благоев пришел, мы его не пропастили." Заради репортажа, в който преди 2 месеца разказахме за безобразията на руския църковен представител у нас, игумен Филип Василцев, екипът на Вяра и общество също се оказа дискриминиран при визитата на руския патриарх.